lifetime in repeat. Здравейте хора, аз съм Мистер Драган Пиги и днес ще ви покажа как да сходите Wallhack F1 на CS 1.6. Това не го знам какво е. Тук пише някакви неща. Да, тук може да разгледате това нещо. Че първо влизате и го теглите. Ще сложа линк в описанието. След това трябва да имате Counter-Strike Warzone. Давате 10 бутон, отваряне на местоположението на вашия Open файл, нещо си там. Ако сте на английски, след като го отворите, идвате тук най-долу. Само така ще минимизирам. Отваряте те тук двете. Така ги правите. Взимате ги и ги слагате ето тук. Поставяте ги. Аз ще го заместя един. И вече си имате хак. Това затваряте това. Отваряте си CS-а. На мен не ми тръгва от първия път, съжалявам, обаче. На мен никога не ми тръгва от първия път. Сега ще ми тръгне. Ето, тръгна ми. Сега ще ви покажа, че работи. Само да ми зареди локал. Starting local game сервер. Не сервера ми. Bot game. С ботове. Така. Това катаците, ако сте на лаптоп, наскате FN1 и ето виждате. И другото не знам как се прави. И така използвате всички кочета. И надявам да ви хареса ключето. И да.